Здравейте, приятели! Намирам се на табелката на Иглика. Множество пъти съм минавал тук и съм снимал страшно много, но сега ще направя един клип, в който ще ви запозная с това великолепно село. Хората се пазят, отзад ще видите табелката. Не им се хвърля буклук. И това е много хубаво. Супер селото. Ще го харесате. И районът е великолепен. За съжаление, после ще ви покажа какво се случва с една кариера, която го унищожава, но това по-нататък. Очаквайте Иглика. Новото видео на моя канал. И да не забравяйте колко ми помага Вашия лайк и сабскрайб. А после ще ви покажа всичко, за което говорихме. Айде, да започваме. Какво ли ни чака за табелата? Аз като културен човек си оставих колата и продължавам да вървя вече пеша. Ето първите довари. Чувам гърмежи. Добре, че не съм аз заека. Доста близо бяха. Довар от стари камъни. Сега вече такива рядко могат да се намерят и със сигурност вече никой не ги прави. Технологията е сгубена, както и много други неща. Ето още нещо, което вече не може да се прави. Това е покрив от камъни и плочи. Супер тежко и супер стабилно. А за феновете на ретроколи, мисля, че това е уникално нещо. Беларус МТ 5D. Вероятно е на повече от 50 години. И май още се движи. Той не е сам. Има и приятел. Ето една хубава стара къща, бяла, с много хубав поддържан бял довар. И страхотна гледка. Така приближаваме до една доста поддържана сграда, което ни подсказва, че е езерото. Сега приближаваме до една доста поддържана сграда с знаме и най-вероятно това е кметството, което означава, че селото е живо. И в него вероятно живеят хора, които сега просто ги няма. И на склона има къщи. Доста яко изглежда. А тук от двора растат супер обръшлянени дървета. Изглежда яко. А не е кметство, читалище е. Супер яко. Тук виждаме порта от истинско дърво. Никнем за довара. Ето къща. Отново потънали в брашлян дървета. Един интересен довар, по-нисък, с остри камъни. А тук имаме един млад бик, както виждам. Огледах се, няма нищо червено пред мен, защото доварчето е доста ниско и не съм много сигурен колко съм бърз. За сега всичко е наред, минаваме. Той дори не ни забеляза. Да, заваля дъжд. Един тесняк, както казват пещерняците. И май натам няма повече път. Ще се връщам.
Тук има интересна мазилка и една много яка лоза горе. Това тук на пътя са много въглени и топла пепел. Много се надявам, че това не са били туристи, които са нарушили правилата на това населено място. Да. Може и да са, защото виждам отчаяни графити, издълбани в стената на къщата. Може би това са тези туристи, които преди малко погледнахме и е било последното им послание. Пак се надявам да не е така. Ох! Отново празна къща, без стъкла и прозорци. Не съм много плашлив, но става все по-страшно и никакви хора. Отново странни механизми със странно предназначение. Приличат на части на летяща чиния. Долу това са двигатели. Според това, което знам от гледане на много фантастика. Може и да греша. Ще очаквам вие да ме просветлите, уважаеми зрители. Ето, разджасали механизми от неясен произход. Някакво бетонно корито. Вероятно тук се е произвеждало единствено по рода си уникално игликско вино или нещо такова. Една бутилка се е продавала за гигантски суми, но вече ги няма. Но легендата е жива. Традиционният брашлян. Ето пак от космическите механизми. Това трябва да е централния площад, през който вече минахме. И традиционния вековен или близо до това орех. Всяко въждаващо се населено място трябва да има такъв. Ето го, достоен, висок и красив. Аз знаех си, че без елфи магия няма да се размине. Това дърво хич не ми изглежда случайно. Вижте го. Да. Доста е специално според мен. Завръщам се обратно към количката. Надявам се, че ви е било интересно. На мен доста. Всъщност има много други места, които ви обещавам да посетиме заедно и да се радваме, че сме в България. Ето. И както са написали хората, които живеят тук, уважи ги, показах любовта си и не оставих нито един отпадък. Да. А това е екопътека Иглика. И градът. Преди много време тук е имало крепости, защото е едно доста добро място за защита, за което също ще ви разкажа във втората част на Иглика. Иглика е село в Северна България, община Габрово. Намира се на 13 км североизточно от Габрово и на 8 км на югозапад от Дряново. И на 500 метра от селото се намира каменната кариера Чириковец за добив на инертни материали за строителството и унищожаване на красотата, която може да видите там. Надморската височина, център на Иглика, е около 600 метра и самото село изглежда кацнало върху впечатляващ скален масив, част от платото Странжата. Красива скална верига, продължаваща няколко десетки километра в направление Дряново-Габрово-Севлиево. Екопътеката до село Иглика, която ви показвам сега, е кръгова и започва от поляна преди селото. Продължава се по маркирана пътека и се стига до останките от крепостта Градът, наричана още Чумашката скала, по старото име на село Иглика.
като се излиза на широко място над скали. Крепостта градът представлява терасовидно скално възвишение, около 700 метра. При археологични разкопки са разкрити останки от крепостна стена и 2 кули. Точно по платото е минавал пътя от Никополис ад Иструм и е водел към прохода в Стара планина, а проходите, знаем, са били супер важни по това време. Това място се използва като площадка сега за полети с парапланер и също така за полети с моя дрон. Източно под пилона е изграден кът за отдих. Оттам през гората пътеката слиза в село Иглика. Малко преди влизане в селцето се минава покрай работеща чешма с камено корито, което аз обаче не намерих. От читалището селото, което е построено с помощта на страхотната актриса Невена Коконова, за която ще видите след малко, почва друга маркирана екопътека с дължина около 1 км, посока на друга крепост, тип кула и връх Мининчукар. Върхът е най-високата точка в източната част на платото Стражата. От него се открива отлична гледка във всички посоки. На самия връх се забелязват останки с кръгла или квадратна форма. По всяка вероятност това е главната кула на крепост, изградена там. Т.е. вече имаме 2 крепости. Иглика е от селцата, които все още са запазили автентичния си облик. Наричат това място Каменното село. Видяхте го в моята разходка. Заради великолепно изградените от най-разпространения местен материал камъка къщи и довари. Според легендата, селото е създадено през 17 век от 6 български рода, които търсят безопасно място по време на смутните времена. Основно били дюлгери и ковачи. Камък по камък, с воля и голям маструлък издигат здрави къщи, каснали сякаш на край света. Така се родило село Чомаци, старото име на село Иглика. Чомак означава твърдина, здравина, като здравата скала, на която намират спасение първите жители. Според друга теория, името идва от думата чумага, дебела тояга, която по това време се използва от пастири и чубани. След освобождението, селото е прекръстено на Иглика. Аз обаче намерих и друга теория за произхода на селото и неговото название. Смята се, че там са живели дервенджиите от турското дервенчи, което означава население в земите под османска власт, което е натоварено със специални задължения по охраната на планинските проходи. В замяна на тази служба, дервенджиите са освободени от някои форми на рента, платима към държавата. Пазачи на планински проходи означава дервенджия. Статусът им е въведен и окончателно нормиран от администрацията на Сюлейман I. Тази категория християнско население има задължението да охранява планинските проходи от разбойнически нападения, организирани са във военна структура, със собствена символика, знамена, а ръководителите им се използвали с респект. Те също така са имали специални данъчни привилегии и облегчения. Но това е довело до други проблеми, тъй като явно работата е била престижна и се е наследявала. Започват да идват в тези места огромно количество преселенци, които се заселват и очакват да получават същите облаги. Това довело до ограничаване на дервенджийските привилегии само до онези родове от коренното население, които по традиция са изпълнявали тези функции. Запознати сте с двете теории и ще изберете едната. Мирните копачи, сеячи и металурзи или свирепите защитници на проходите. Дори да спориме за нещата по произхода на това село, едно е безспорно. Иглика е била любимото село на актрисата Невена Коконова, която се заселва на това място в средата на 80-те години и намира своето спокойствие там последните години от живота си. В Иглика са снимани филми с нейно участие. Вечери в Антимовския хан и Вампир. Може да ги намерите в нета доста лесно. На нейно име също така е кръстено и местното читалище, с което е помогнало финансово. За съжаление, населението на село Иглика, което е наброявало 104 души
при преброяването към 1934 година намалява до 8 човека към 1992 година и сега се смята, че са останали към 2019 година 2 човека. Между другото, не видях нито една душа, когато обикалях, а времето не беше толкова ужасно, не беше дълбока мрачна зима. През 1951 година населението и мястото се е наричало Чомаците. Преименувано е на Игликино през 1966 година и през 1995 година придобива сегашното му название Иглик. И така, ако някой решил да отдели 3 часа и тръгне от София, да стигне до това прекрасно място, може да му се чуят и тъпаните на древенджиите, които са се разполагали по опасните места, строили сламени колиби и когато усещали опасност, биели тъпаните, дигали на крак цялата околност. Може би ще чуете нещо, а може би ще бъде във вашето въображение. Малко пътешествие обаче наближава своя край и аз искам да ви благодаря, че бяхме заедно на място, което аз обожавам. Ще има още неща,